Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Рикън, тук за мен е Канис и Леър. Ние ще ви покажем как да оцелявате в Майнкрафт. Нека за начало да съберем малко дърво. Канис, Леър, кажете за дъра на... Четвъртия място на къща. Аз ще събирам дърво. Аз също ще събирам дърво. Мисля, че откри. Начало ще направим малка къщата, после по-голяма. Предполагам, че са хора. Добре. Клипът ще бъде малък, около Тук 10 някъде минути. мисля да се. Тук. Не, Прими. не, Някъде. ето тук. О, намерих място. Къде е то? Ай сега ще ти го покажа. Тук телепортирам. Да, и сега. Само да... Ей тук, да. Телепортирайте. Колко е 4 пункта? 16. Тафо Леър телепортни съм. Канис. Малко си прекъща, има глина. Да, почвам ли къща? Да. Клипът ще бъде малък, защото не е такава програмата. Но 10 ще минути не е какво. има и други клипове. Още 4 епизода. Аз почвам. Добре. Ще отработим. Айде къде е толкова? Аз ще си дам дърво. Дай. Всичко, което може да събера. Толкова ще е къщата. Не е необходимо. Добре е като за начало. Сложа крафтинг тейбъл. Ще правим ли ферма? Да. И мина. Ще Аз направим. събирам семена. В този епизод ще направим къщата. Само къщата. Напред 6. Да, аз да отивам ли за дърво? Да, отивай. Защото си изпът. Нататък има къща. Покажи ларкович, ни са много. Ларковете са ларкшоп. Рула и зай. Намери ли? Лайро. Намери ли В да момента. Да, в момента събирам. Окей. Аз почти направих къща. Това е жайла. Не виждам. Написа ли се какво? Не. Аз съм къща за това. Тук са правилата. Имам торче. Намери ги на пътя. Това са админите, модераторите. Ама гъстопен. Ела също казах. Направим чест. Свършиме дървото. Ей, сега идвам за дървото.
Сега аз много се правя. Какво правя? Скелет на цепи. Готово, тук ще направя честа. Ето така. Опа, има Представя скелет пред вратата. Слагам си работите с Добре. Има скелет пред вратата. Диго. Къде? Тук съм. Ела, ела. Елате да ви дам дървото. Рейкам. Да. Сега мина ли да правим? Сега ще почнем мината. Другия Дай епизод Лади. ще е Дай друг. лопатите. Добре. Аз не ги видях. Направете екип. Аз имам. Дай сам, слагай се. Малко трябва да спираме клипа. Колко минути? Само. 8-9. На 8, на 9:50 сега. Колко е сега? 8. Опашно. Кара да пиша. Лайрото. И сега е 7 минути. Аз почвам мината. Искаш ли точно? Да, може. Страшно си го. Трябва ли с помощ? Да, може. Добре, да се телепортирам. Не, той е долу, той е долу. Една лопата да ми донесе някой. Сам. Хвърлям ме. О, намерих въглища, както виждате. Ето, аз ще му предам. Има ми се въглища. Тук и аз намерих сега. Аз направя почти. Рейкон, Да, седърно да ти дам лопатка. добре, взех я. Ще имаме факла, изчакайте. Въглища. Да, тук намерих. Има ли кабелство? Трябва да има. Да. Имам. Кремерчи, даймонд, нещо. Бъдете. Добре. Имам желязо. Почваме да копаем напред. Да намерим още неща. Така. Отивам Тани, за... ти направи ли къщата? Направи ли пода? Да, бе. Добре. Така. Я въглища ще отида за топка. Махайте. Аз имам 16. Кое? Коал. О, намерих, както виждате, айрон и до тях въглища. О, браво. 2 айрон и още въглища. Трябва ми ясно за обзор на все. Някой има ли дърво? Аз чета има. Намерих мина на Херобрайн. Окей. Ще отида да търся в нея. Казва, ако искаш торчени. Да, ако може малко торчени. Идвам. Да. На чистия холм. Трябва да спираме екипа. Добре. Само да ви кажем къщата. Ето я къщата. Втори епизод ще Втори направим. епизод ще е Да, чао от нас. довиждане и до другия епизод.